здравейте, казвам се Пламен Първанов. Състезател съм по бойни изкуства. Притежавам 5 етапа. Здравейте, днес ще ви покажа основен захват и превъртане на тонфата. Превъртане на тонфата в двете посоки. Спираме. Вижте. Спира се в китката. Спиране и връщане. Спиране и връщане. Превъртане. Смея промяна на захвата. Отпускате и превъртате от китката. Отпускате. Превъртате. Тонфата отпуснате и превъртате от китката. Същото може и на страни. Въртене в основата. Тази главно. Отпускате, сменяте захвата и страни. Сменяте ръцете, тонфи, основата. Превъртаме с двете тонфи, отпускате, завъртате. Удар, връщате. Настрани. Превъртаме настрани. Само. Отпускате. Добър. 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 Превъртаме на двете тонфи. Двете тонфи са спиране, връщате. Едната, другата. Едната, другата. Едната, другата. Едната. Значи превъртането става тук, през китка, връщането през китка. Удряте, връщате. Удряте, връщате. Удряте, връщате. Управлява се от китката тонфата. Горе-долу. Усмици. Удари. Удари. Удари, удари. Пускате, превъртате. Пускате надолу, превъртате. Пускате, превъртате от китката на страни. Пускате, превъртате на страни. Удряте. Аз съм от поколението, се запалило по бойните изкуства от филмите на Брус Ли. Моя стил е смесен. Стил, всеки състезател и боец си създава собствен стил в течение на времето и годините. Това, което ще ви покажа, е моя собствен стил. Всеки един стил е добър сам по себе си, няма по-добри и по-лоши стили. Практикувал съм редица бойни изкуства, като започнах съм с класически бокс, след това и карате, тайквондо. Накрая се състезавах дълги години в кикбокс, тай
състезател съм пълен клуб на карате, кикбокс. Там имам добит голям опит. Впоследствие, в течение на времето си, градих и собствения стил.